Луксус. Луксус за мене представила да имам топъл дом. Луксус. Може да се дотирваш, гледам. Да, сега. Беше да кажем най-лесно. Нормално се случи с нова средина. Не са дружицата, а провинция. Истински приятели ги имам много средки, които са около мен. Но ви сте научихме дека първия чекър до природната убавена е релаксация. Така. И тръгнала во непобран, но сърце влечена назад. Главни работи, тие са любов, грижа, внимание, искреност и търпение. Не знам искрено, що значи попладнем на дремка. Че може да го добият цел светот нас, ако сакат.